Zidane заради него. Стигаме на водоема, но имаме конкуренция. Потъмно оттам идва друга кола. Обаче ние сме по-бързи и по-ниски. Само много мляко да стоим. Куз гриби. Току-що пристигнахме на водоема. Този път сме 4-ма. Довел съм и още 20 човека, но те чакат в камион да фанем първата риба. Те имат златки. Тази гора от Папури миналия път се загубихме с Ники и вървяхме 20 минути напряко през Папурите, защото не знаехме къде отивам. Сега спускаме в преследването на забати хищници, именно щуките. Тук може да научите много интересни неща, ще се посмеем заедно и ще бъде забавно. Така че натиснете subscribe бутона и да отиваме да ги ловим. Стефан вече е на вода. Ето там може да го видите как хвърля. Ние сега те първа навлизаме. Ела да, ела, ще ти дам. А, макъв розов. Не, за те. Понеже само аз имам дедфолт и тук първо става едно раздаване. Ето ти то малкия. Ето ти един голям да имаш. Ето ти го. Стефан заби хубава риба. Бат Стефо ги лови за гърба. И, имам клещи, искаш? Кой му дай ножица? Пусни въйцата долу да миеш под въкното. Ето я първата риба. Ударила е с опашка като сом. Иначе е доста хубава штука. Е, сега ще оправим ова. Вземи тоя Black Savage. Дръж, дръж, аз ще се оправя. Ти само фани въйцата. Е, така в кепеца. Много красива риба. И удари като за 3 кила, понеже беше забита за опашката. Ние сега връщаме обратно. Красива штучка. Много опасно, защото някъде има попури, някъде има дупки и се затъва. Китинята е над колене и ходенето е много трудно. Пробвам тази примамка, която е повърхностна. Толопър попър, защото другите се закачат. Хяран штука обаче трябва да я прекара между... Закачи се. Сега ще видим дали е там. Много зверски се закачи една хубава штука, но... Да видим дали е там. Или избяга. Удари с хубави зверски скоци направи. Ето тук оплашихме една огромна. Сега влизаме буквално в полето, дето играеха штуките. Не знам дали е още там тази, която се заби. Опитах се да я напъна въпреки мощната водица, но успях да я прокарам между тия двете попурчета. Рисково мятане беше. Надявам се там да не е много дълбоко и рибата да е все още там, въпреки че на линията не усещам нищо. Ето как ги ловихме предния път. Точно е там. Тук сме си в този залив, бе, брат. Къде? Не, е, не, он е там. Глупости. Е там, къде е Крис, бе, брат. Оп, тук е! Тук е рибата, е тук. Освободи се! И пак се закачи. Тук е. Щуклето е малко. Не знам колко е дълбоко там. Но ще се опитам да го издърпам. С риски да го изпусна. Не е проблем. Малка риба. О, да, бебе щукле. Изобщо не е голямо, но беше доста агресивно и направи хубави скоци. Да, не затъна заради него. Бебе щукле, ей уна. Хайде обратно. Марто разчита само на дедфолта.
реши да не взима при мамки да ползва моите. Гледай какво прави костура пред мене, брат. Гледай какво прави костура пред мене. Направо ги пръска. Ама на бодалия. На жестока мъгла явно слънцето няма да се покаже, обаче това е добре за нас. Ето ти изкорна една тая похула. Я да видя. Тая има някакво изкривяване ли, бе? Да. Я. Това е гърба. Я. Присхвана някаква мутирала штука. Удари му на плитко газеш, воблер. Я дай да ви. Я дай, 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 дай. Дай. Много странно виждате гърбава штука. Някакво изкривяване, има гръбначо. Иначе е хубава риба, ма явно си се храни и си живее. Нищо, че е като подкова. Квазимодо пайк. Виделя къде удари? Не, не, е тука. Е тука разгони пред мене, брат. Ние според мене трябва сме една идея назад, защото те рибите гонат е тук. Ние сме им стъпили на местата, дето гонат. Хубава ли е, Марто? Марто хвана една, обаче големите още ги няма. Я дигни да... Тая няма куки в устата. Ехо да снимаш, това е култово. Марто вързва штуките на възел. И ги лови без куки. Без куките ли? Рибата няма куки в устата. Чакай, бе, чакай, сега ще направим масло. Гледай какво сна. На примамка, на примамка, на примка. Хай. Само дребни са, брат. Големите все още не са се активизирали, за сега пляскаме само дребни щуклет. Такива, които... Ой, това ми изми очите да ме събуди. Едва на ръба. Минути. Ох, тая малко по-живичка. Тая малко по-живичка, обаче съм махнах гарда и се почина. О, да, тая е хубава. Тая е хубава. Само да не... Само да не преяде. Както викате, всеки иска да ми подари кеп. Ето, имам си кеп вече. Хоп, чиста работа. Ето и рибата там малко. Един час без удар и това, което направих, реших да махна металния повод. Нали, с малко риск, защото тая направо го глътна. Обаче пък нямахме никакъв удар до преди това. Или имахме риби, риби закачени външно. Много лек, което ме накара да махна металния повод и да сложа малка примамка. И това даде резултат. 3 мята на 2 риби. Някой път много малка разлика, да, много голям резултат. Не упорствайте на това, което сте хванали миналия път. Миналия път, ако е била успешна една примамка, една проба, този път може да е успешно съвсем различно, затова да се експериментира. Миналия път може да ги увили на воблер, сега ги пробвате на въртележка, махате, слагате металния повод, виждате, че дава резултат. Ето тук, примерно сега в момент сме 4 човека, от половин час нямаше удар, махнах метала, сложих малка въртележка и станаха 2 риби за 2 минути. Буквално нещо съвсем малко ви дава разликата от това да мятате без да ловите и от това да хванете. Много удобен плащ кеп. За всички, които искат да ми подарят кеп за 5 лева, ето. То не е за 5, ама е супер. Бегай, бърта. А? Какво викаш? Това беше мега красиво, хора. Обре, бре, бре. Ем малко штуче, ем дава откат. Това беше мега красиво, защото видях как щуклето скочи буквално над водата и зее при мамката. Не. Бате, това малкото щукле ме направи спрел. Изяждайте мешници, хора. Оп, както ви казах, това е Марто, закачи една. Вземи рибата отпред мен. Тъпата камера на снима до сега. Как го е взело, момче? Аз я видях тази къде изигра. Марто закачи една, обаче понеже натисна бутона на камерата и рибата му се откачи, защото като натиснете бутона,
и отхлабвате малко и рибата се откача. Само да види какво ми е на мене. То не се прави лесно клипо. Марто! На какво ти удари, бе? Марто е само с една примамка, взел е дедфолта. И ниш няма нищо друго. Пусна се мега яката мъгла. Слънцето още не може да пробие и върви някакъв риболов, но рибите предимно са до килограм или килограм и 200 най-големите. Надявам се, като пекне слънцето, да почне да излизат още повече и още по-големи. Ама дали ще стане? Така не е ясно. Всеки път е различно. Марто хвана някакво бебещо, че ги лови е тук зад нас папурите. Брой се, момче. Тип, ако продължаваш да я държиш, така ще се откачи. Само че тази първата беше другавата. Та е втора. Първата се откачи, да. Я да видя, Печ. Дай да видя. Здравейте, твичери! Днес сме тръгнали да ловим щуки и костури. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, аутдор, приключения и куп други интересни неща. Така че може да се абонирате още от самото начало. Тук винаги е забавно, винаги сме с група пълно бойно снаряжение. Същото като от миналия излет. Който беше преди 5 минути. Преджапай го. Твърдо е, хубаво е за джапане. Твърдо е отдолу, хубаво е за джапане. Ела тука ще удари някоя голема. Е, затова джапахме. Ево, тоя дедфолт седи тук от един месец и Марто на джапа да го вземе. Ма не е мръднал. Това е на Стефан. На Стефан дедфолтчето. Е, ма верно, не е мръднал. И куките са, тия поне са морски и не са мръднали. Спасяването на джапа.